Майката подала сигнала за разменените бебета, осъди болница Шейново. Софийският градски съд излезе с решение, че лечебното заведение трябва да заплати 100 000 лева. За скандалния случай стана ясно в края на 2022 година. Семейството, чието дете беше сменено след раждането, заведе иск срещу болницата в размер на 300 000 лева. Съдът обаче е одобрил една трета от исканата сума за нанесени неимуществени вреди. Адвокатът на семейството Стоян Стойков заяви пред Нова, че все още не са взели решение дали да обжалват решението. Другото семейство също съди болницата за сумата от 300 000 лева, но решение по делото все още там няма. Добро утро. Точно така. А до това дело се стигна всъщност след като болница Шейново отказа доброволно да изплати обезщетение на двете пострадали семейства. Случаят, само да припомня, от края на 2022 година, в емоционална изповед пред Нова, майката, която всъщност подава сигнала, че бебето е разменено, разказа, че е видяла детето си за броени секунди по време на операцията, по време на раждането. И след това в стаята вече е дадено нейното небиологично дете, което тя е закърмила. Размяната стана сравнително бързо, благодарение на адвоката Стоян Стойков, тъй като се оказа пък, че няма нормативни документи и закони, които да уреждат подобен безпрецедентен случай. Съдът вчера постанови и удовлетвори всъщност една трета от исканата от семейството сума, както казахте и вие, 100 000 лева. Ще обжалва ли семейството? Въпросът ми е към адвокат Стоян Стойков, адвоката на майката, която всъщност подава сигнала, че бебето е разменено. Адвокат Стойков, удовлетворява ли ви решението на съда? Първо, здравейте на зрителите на Нова телевизия. Решението на съда ни удовлетворява доколкото обществото в настоящия момент побеждава една несправедливост, която нормативно не е уредена. От гледна точка на размера на обезщетението, считам, че е прекалено ниско за подобни емоционални преживявания в едно домакинство. Само да кажем, в чужбина те са прецедент, тези случаи наистина са единици, но как стои въпроса с обезщетенията в чужбина? Бих казал, че там са умножени десетократно, може би 20-кратно като обезщетения. Вие ще обжалвате ли решението на градския съд пред апелативния? Към настоящият момент не сме говорили с моите доверители по отношение на обжалването. Изчакваме да минат ден, два, три, докато го прочетеме и по-подробно да го анализираме, след което ще преценим дали ще обжалваме или не. Вчера потърсих, разбира се, и директора на болница Шейново. Той също нямаше коментар дали ще предприемат стъпки към обжалване на това решение. Направи ми впечатление обаче в решението на градския съд, че родителите трябва да поемат разноските по делото, които са в размер на 13 000 лева. Това малко ме изненада. Това е едно от притеснителните неща в това решение. Незнайно как и според мен е дори погрешно, съдът е направил прихващане по отношение на адвокатски хонорари и държавни такси. На срещните адвокатски хонорари, както от страна на болницата, така и от наша страна. Как са майката и детето? Свикнаха ли вече двете? Тя много емоционално прие раздялата с нейното небиологично дете. В нашите разговори каза, че изпитва смесени чувства и беше доста разстроена. Успяха ли да се адаптират една към друга? Аз лично се надявам да се по-бързо и по-бързо да се адаптират, доколкото в разговори между нас свикват. Поддържат ли връзка с другата майка? Не мога да кажа. Вероятно да, но не съм бил свидетел на тези връзки. Това е граждански иск. Докъде стигна разследването за самата размяна на бебетата? Знаем, че след случая последваха проверки в болница Шейново. Имаше и наказани, но установи ли се кой физически е разменил двете деца? Наказателното производство, впрочем, от днес стана ясно, че има три наказателни производства. Едното е спряно, което е подопечно на българската прокуратура. Какви са тези производства? За какво? Вероятно за допускане на размяната. От страна прокуратурата разследваше и не можа да установи
извършителя, съответно го спря поради факта, че извършителят е неизвестен. Да, а за какво са тези три? Що се касае за другите две, днес разбрах, че аз знаех само за едно, те са били две. Те са административно наказателни производства, вероятно за наложени на санкции по отношение на длъжностни лица в болницата. Това става въпрос за самата размяна, така ли? Ами, мисля, че с тях е свързана, да. В последващите действия и така нататък. Много ви благодаря. Нека да кажем, че в Софийския градски съд има и още един иск. Той е от другата майка. Той също е в размер на 300 000 лева, но все още се очаква, все още делото продължава и се очаква решение на Софийския градски съд. Колеги, това е от нас.